Ih, dra, veit hvað rastum kjör beginnið ekki græði með Minecraft. Holiday Survival, baby. Ég þú nýska, ще præði með лиеца за вегни и се измъчим докато направя точно стак вълна, защото да, 23 минути седах при паяците. Сега, първият цвят естествено винаги да сме по-бързички, ще е червен, мисля да са високи 6 блок, чакай малко, 6 блок, това е добре, чудесно. Ще направим може би по едно от всяко, което има, ще бъде чудесно. Да върши малко тук и да... О, не! Ха, добре, че имам. Абе, е снай. Тук мисля някъде да бъдат. Да, тук. Дум-дум-дум. Да хейл. Фак! Ми... Добре, хора, избрах да са... Ето тук. На това място... Според мен ще спуча. Няма да... Там не се вижда хубаво. Т.е. не съм ми направил още, но си лече, че нямаше да е добре изобщо там. Особено този сняг го мраза! Къш! Чай, имам ли факли да го сложа това, да го изгоря този сняг? Мраза снега! Нямам факли, брат. След там, ще използвам лампи. Бре, първото яйце! Бум, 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 бум. Ау, добре. Не! Само няма дали дъжд. Do you understand, игра? Още колко боя? 4 ли бе? Колко цвет има? Омай гъд. Още едно. Пате, аз ако знах, че ми трябва толкова цветя. И добре, вече е най-посно тук и слагаме последният слой. Знам, не причат на яйца, но като сложим другите, ще прича повече на яйце. Beautiful. Значи с жълтите цветя, бъдете им няма много проблеми. Те са по-лесни. Но пак ще трябва да ги фарма. Те, видите, фак. Окей. Не! Тъпа трева! А не, толкова ми е достатъчно. Съм сигурен колко точно ми трябваше, забравих бройката. О, бате, играта ми е щупена диска. Така... Айде, нищо ако са повече от колко трябва. Това ще направим една стъпка малко по-назад. Да, точно 12 трябва. Еее, тези яйца стават яки. Кой е следващият цвят? Оранжево. Как се правеше оранжево, бе? Добре, чек малко. Дали това прича на олио, не знам защо. Да. Айде, ще съвим после. Бум. И оранжевите са готови. Бум. Така, това ще го сложа малко по... чакай, да е тук. Така, идеално. Ще ми трати по-фънки цветове като зелено, таки неща. О май г... О, не. Покажем синото. Синото е готово. Не, не, ще пробвам синьо. Синьото е лесно. На 2, 3, 4, 5, 8, 9, 12. Добре. Едно лесно синьо. Не изглежда толкова зле, колко си мислих. Но ей, не знам дали да слагам зелено. Трябва да има зелено. Но аз няма да имам както си, брат. Де да ги взема толкова както си, бе. Ще го измисля.
записа спря да, просто си спря така. И аз просто трябваше 20 часа да се опитам да го възстановя. Ама, цвета, важното е, че сме тук и ще правим последното яйце, което ще бъде шарено. Надявам се да не спре записа до тогава. Ето сега едно така. Всъщност, не. Жълто така, по този начин. Така. Искам да има жълто. Искам да има жълто. Жълто. Жълто, жълто. О, не. Липса две вълна. Не, честно. Трябва да е тази цвета, просто ще го направя. Чакай. Е, модерна работа, бе. Опа, нещо много лагва. Като снимам, като записам и много лагва. Гледайте тук как се получи с жълтото спряко. Все едно има някаква линия между тях. Е, мечки! А, гледайте така. Вече си имаме яйчица. Чакай, че го казах много детско. Време е да сложим факли. Съвсем нормални факли. Не знам колко им фаща светлината, така че просто ще сложа някакви. Може би тук ще го сложа. Не. Моля те, кажи ми... Не! Защо? Играта трябва... Защо не мога тичам, бе? Защо не мога скоча това, бе? А, то сняг. Майко мраза тая игра. Камо вали, без изобщо да се стопява то сняг. Това е много глупаво. Кой го е измислил? Това му изсъхна къща да му се потъпава. Това вали безкрайно сняг, без да се стапя изобщо. Чудесно. Това трябва... Не... Най-чудесния велик ден на света. Бум! Всичко е TikTok. И дър хора, това беше крайен епизод. Да, харесах така. Абонирайте се, легнете клипа, сетомета и край.